Така, здравейте хора, днес ще снимаме остър байк. Днес ще снимаме скейтърски байк. Виждате си крака. О, ето че започнахме. Добре. Това трябва да го накланям. Рампи! Рампи! Рип. Какво викаш? Да, вярно. Не, това е верно, тъпо, ай да го сменя. Меню. Какво да изберем? Първото, това е състезание първото. Дай да изберем някой. Моля се да не ми бъгне като миналия път и да ми се изключи телефона и не ми бъгва, дами и господа. Бъгна ми, дами и господа. Който го гледа. Не ми бъгна. Да ти ме го предаваш на живо. Знам. О! Разбрах как да правя трикове. О, това пак как го направи. И сега Рип. Скука за теб. О, спечелихме, да, обацата. Приятели. Да, приятели. О, минах по това. Умрям. Не съм умряла. Бърна ми за малко играта и... Какво? Какво направих? Пред вас има ли една торта в пламъци? Според мен има. Някакво куче! Спечели. Да, спечелих така гол. Чакай, дай да пробвам на вас двата пръста. Сега как ще се измъкнем? Аз правя някакви странни трикове. Какво ти иска? О, разбрах как завива. Как се... Разбрах как завива. И нищо. И така, време е за край стрик. За малко беше. Добре, време е, както казах. Да, бази край стрипа. Това беше много тъпо изпълнение. Как пък?
Оу. Оу. Таймер. Свърши ли време? Меню. Върви. Тренинг. Клас. Добре. Good. О! What? Това беше епично, хора. Ти във вторник някъде ще ходиш след... Да, брат ми е на плуване. Добре, аз искам да преобърна скейтборда от 5. От 5? Искам да преобърна. О! Е, това искам. Аз не съм на никъде. Да. И? Исках това да го направя и пълно рип. Оу, това беше яко. What? Как издрифтих? Добре, това беше яко дрифт. Директно се запал с нея. Да. О, само се прибивам с този скейт. Сузопо! И! Точно пък. Точно пък тук пред вазите се разбих. 2000. Ти нямаш ли да отсветиш ред? Той е обаба ми. Я да пробвам Upgaze. Upgaze. Yes. Да. Аз обаче ще съм с кънти. С кое? С кънти. Що? С кънти. Браво. Нямаш ли колело също? Мисля, как малко трудно скачам. Малко трудно скачаш. Качвам! Аз чух, по което малко трудно скачам. Може но всеки съм израснал, може да камън. Аз трябва да се засиля, тогава да се кача. Научих баси триковете, докато играх на тая яка игра скейт. Просто се ще няма Не успях да се завъртя. Малко ми беше засилка. Кое ти беше старото? О, да, помня го. Беше идеално. Обаче нещо се преценя. Да не се ще Да, помня го голямо. Знам. Ти да може да малко обосмаля. Де да можеха? Да можеха! Кое? Да смаляват, да оголемяват. О, представи си да бях в бъдещето и да имаше летящи коли. Това ще да е много яко. О, направих е баси якия И трик. да ходим на училище. О! Нали училището за теб беше яко уж? О! Това ще се ми липсаха, приятелите не чилеят. На мен училището винаги ми е било тъп. Цял ден сме навънка. Вие сте навънка. Не сме цял ден. Да. О, то добре, че през лятото има лятна ваканция. През лятото ваканция не е. Че има 3 месеца. Да бе, лятна ваканция.
Добре, че я има. Това решим да видиш проекта за вниманието. И аз така мисля. Какво са да книги слухат? О, само книги. Само това искам. Или някакви детски Детското букварче! Детското букварче за първи клас. Не, другарче. Аз чух букварче. Аз чух детското букварче за първи клас. Ами не знам, нали преди ми даваха някакви такива помагала. Да бе, на мен сега в първи клас, като във втори клас сега през ваканцията ми даваха. Да, това му преди да ми слеша ми дадат. Да, и сега в трети клас не знам дали ще ми дадат. Дано. Както на бабушката има разни козели. Да, де. О, ти знаеш, че аз бях на занималния човек. Много гадно беше. Къде? На една занималния, в стокрачка. Гаси я. Ходиш там? Ходех. Защото така искаха нещо. И какво прави там? Разни неща. Ти ще си домашно. Да. Събота неделя. Не, всеки ден. И си носехме телефоните и си цъкахме. Ще става по-голямо, ли? О, давай я. Ама беше малко тъпо. Колко ти има само едни чини? Не, то не бяха и чинове, то бяха едни столове. Само столове. Да, бе, и една стая. Нямаше ли на кой си таковата четницата? Ние не носехме учебниците, ни даваха. Не, шегувам се, носихме си нашите. Стих са дет там преди ходеше на детската басейн. Да. Малко искам, да. И кой един път, че сме ходили? Не, 13, ама той беше... Да, и на кино, ама то беше тъпо. На Костенурките нинджа на светли. Беше малко яка, но малко тъпо. Да. Не, те ни плащат. Рип. Опа. Я го направи пак също така. За какво бараш? Добре хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал и бай.